Здравейте, маняци! Казвам се Ивайло. Хайдър. Аз съм Петър. И вие сте с Бъй Бургас! И новото ни видео. Така, някога мислили сте си, понеделника е най-тъпия ден на света. А в същото време, петък е най-якия. Или поне ние така си мислим. Затова, днеска в новото ни видео ще ви покажем разликите между понеделникът и петъкът. Приятно гледане! Понеделник е... Айде на Даско! Айде! На Даскус! Бе! Даскус! Даскус! 5 минути! Даскус! Кой ден сме? Понеделник! Отида на Даско! Ай, кой ден сме? Everybody is on. Shots, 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 shots. Everybody! И това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. И... Ще се видим следващия път. Да. Чао. Айде. Тя на всякакви езици стой. Що продължаваш да пиеш? Искаш да се изиграем така? Не, Не, знаеш го прави го. Аз съм така да целен или какво? Добре.